Здравейте на всички, аз съм Мега Монстър, както виждате. Днес играем Call of Duty Infinity Warfare. Малко разцепих играта, без да снимам, за да може да стигна до някъде, защото не можех да я мина последния път тази мисия. Минах я, стигнах до някъде и сега просто много съм се забъркал в историята, много ми е интересно и искам да проследя какво ще стане. Нека с вас да проследя. Така, тук малко летиме с колите, ама нищо. Чекпоинт личат. Така. Какво трябва да направя? Това много, дадоха ми между много режими дадоха. Ето това е новото оръжие, което ми дадоха. Надявам се то да бъде добро, защото иначе е лошо. Добре, извади оръжието, е. Графиката е муцка, всичко е муцка. Така. Опа. Много чекпоинти има тук, аз не мога да разбера, сигурно ще се мре. Но да видим. Имаме две оръжия, това и ето това. Защо се движа толкова бавно? Тук гравитация ли има? Да, тук има гравитация. Вау, много готино. Спри, бе. Какъв е този пушек? Тук ще се отвори, нали? Вече няма гравитация. Не. Искаме. Искам да му дам един кик. Айде, бе. Какво ще правим тук? И този човек тръгна. Тук пък аз се заблуждавам колко ще. Това го бях забрал. Какво правите, бе? Аз трябва да отида тук. Не. Какво трябва да направим сега? Къде сте? Гледайте ги, бе. Аз за малко да се отклоня от нещото. Трябваше. Май sprint to and press space. Падна. Нищо. Малко райче имаше тук. Не успяхме, защото то при мен ми се изпречка, естествено. Чакайте малко само. Малко антиграфс. Фракс. Добре. Имам максимум от тях. С Ели се мяташе. Какво е това, бе? Не. Не ще да хаквам. Това ме беше за хакване. Трябва да ходя. Не стреляйте, бе. Сега ще ви покажа как се прави. И тази граната къде иде. Какво има? Те моите какво ме плашат, бе? Само не ми гледай там. Какво е това оръжие там, бе? Не. Искам на място на това. Това е мой. Не, защо, бе? Добре, продължаваме яко. Но... Така. Айде, бе! Не! Гледайте какво направи, бе! Гледайте, бе! Вместо F натиснах е!
Айде! Ев сега. Погледнем копчето хубаво. Да заредиме. Ау. Ейте така, бе, приятели. Ние приятели ли сме? Май не сме. Добре, този робот вместо да помага, той какво прави? Айде де! Гледайте ги, бе, къде седат, бе! Защо там седат? Опа, Ланка! Къде си, бе, моето момиче? Явно с тях трябва. Той има някакви оръжия по земята, обаче аз не мога да разбера какви са. Защото постоянно има някакви. Ето тук трябваше да бъде оръжието. Хубавото. Ама няма. Ето го. Ама не искам на това на място. Много мощно това оръжие, бе. Какво правиш, бе? Мислиш, че отиваш, а? Я? Малко обработка. Охлеле, главата му разпих. Ау. Я по-леко, бе! Къде сте тръгнали, бе? Съжалявам, че малко викам да съм много хайпнат. То от нас ще ли беше, бе? Какво литваш, бе? Я на тия на граната. Па чакай малко. Да релоднем. Значи то е... Приятел! Чакай малко. Чакай само извада тежката артилерия. Къде мислиш, че отиваш, бе? Опа. Моите, бе. И сега тук правим лоурайд. Аз съм се засилил за лоурайд. Къде съм се засилил и аз, бе? И какво е той, бе? Чакайте. Тук нещо не схваща. Не схванах, каква работа имаме тук? Навия на граната. Това ми това оръжие. Момент. Тук. Чакайте, бе, не бързите, бе. Ама те... Не. Те какво правят постоянно нещо се движат, бе? Тя в мене гръмна за малко. Лошо. Сега на къде отиваме? Ако може да знам. Това... Switch Shotgun мод. Ой, това ли го имаме, бе? Майко! Много модерно, бе! Нещо не ми харесва това. Тук може ли такова? Не. Съжалявам. Седи там, бе! Леко. Само по-лекичко, само да ви обработа сега. Сега се връщам. Опа! Тройчица ли убихме? Чакай, бе, къде си тръгнал? Ти, бе! Робот скапам. Защо ме принуждавате, бе? Не убиват ме! Учи бях аз. Опа! Не, бягай. Хайде, убийте го, бе! Бах ти за опеняците.
И по-залупени хората няма. Я малко шотгън мод. Така. Обаче... Сега какво? Дайте да ги скъпнем, пък да си вземем това оръжие. Къде си, бе? Опа! Само по-внимателно, ясно ли ви е, бе? Опа! Само по-внимателно искам. Леко обработване отстрани. Къде си, бе? Опа. Само по-леко с това, защото го върта, гледайте. Опа. Май малко го счупихме. Топа, къде е метна, бе? Аз го убих ти докато метнеш граната. Не, в този случай той беше метнал гранатата, обаче аз го убих вече. Сега какво? Checkpoint reached. Така ли, а? Какво беше това, бе? Боб! Момент! Бегай, бе! Къп е тоя? Опа! Оп. А? Щитче ли има, бе? Ей! Как се активира, обаче? Ще ми кажеш? Ей! Аха! Това е адското, бе. Чакай малко, бе. Искам да разуча новите неща, мацки. Къде сте? Яла тука. Яла! О, чарджил ми се защите ли, бе? Я? Това е моето оръжие, май. Я? Това е, бе. Какво е това, бе? Майко. Но... страшното оръжие, бе. Бе! Overhear, къде е, момче, бе? Чакай малко. Сега ще станат нещата. Опа! Само няма да станат. Защото сега ги убивам. Леле, прави ги на създърница. Опа! Какво е това? Я по-леко малко. Ти знаеш с кой говориш? Бе! Ма умник! Сега натам ли сме, господине? Давай, господине. И госпожо. Или госпожо, не знам там какво. You can't... Какво? Госпожо, айде. Госпожо, ето. На къде е последно, бе, госпожо? Това робот всичко прецаква. Тук може ли ще да си включа? Работе.
Абе, аз нищо не виждам, аз не мога да разбера къде тичат те. Леле! Oxygen is low. Опа! Сега какво? Леле! Тук какво криете, а? Това какво ме сканира, бе? Защо нямам оръжие? Всички имат, но аз нямам, естествено. Може да си открадна едно оръжие. Ех, майко! Гледайте! Какво е това, бе? Охо-хо-хо! Какво е това, бе? Грациозно! Не, чакай. Още не съм готов. Шокс. Малко от тея. Нещо друго. Тия сте ми давали зор. Чакай малко. Разглеждам. Еми това нямаше отгън мод. Какво? Сега къде си? Чакайте, стига тичахте малко, бе. Гледайте какво става тук. Пак ли аз трябва да правим положението, бе? Шо кам фу? Аз какво да направя, бе? Ех, майко! Гледайте! О, кил ли беше това, бе? Чакай малко. Така, и още малко. Кога ще мога? И аз взимам пък, не знам. Чакай само малко. Тук май трябва да правим лоурайд, а? Аз съм бил много добър, бе. Опа, чакай малко сега. Само няма бомби да си мятам. Опа. Оп, не, леко. Виж това, брат. Не сме се разбрали. Не, така не сме се разбирали. Искам всичко да бъде честно. Тук няма скрито покрито, нали се сещаш? Не знам, чува се това оръжие, трябва да взема. Оп. Ти къв си, бе? Чакай малко, чакай. Чакай. Трябва ми патронки. Сега няма да се разбереме така. Чай презреда, пък тогава ще се бием. Май съм на макс. Какво е това, оръжие? Спартан! Спартан ли, бе? Само Спартан не е това. Какво трябва да направя с него? Какво беше това, бе? Майко. Чакай, аз дори не бях гръмнал. Така. Момент са. Дали си? Не.
Виж, няма да се разбереме така. Искам... така! Така, сега какво? Трябва да преминем от там. Ох, това е мой, съжалявам. Може би не е бил мой. Те не са мои, май. Не са. Какво ги жаля? Ти мой ли си, а? Чакай, бе! Ой, плаш! Го гледай ти. Чакай малко сега. Тук може малко така. Чакай сега, няма бързаме. За никъде хора няма бързаме. То ще ме ядоса след малко. Май е време да отваря. Айде! Влизаме! Внезапното влизане 2017. Ей! Къде сте, бе? Моите? Моите ли сте? Вашите ли сте? Сега какво? Сам ли всичко ще правя пак? Чакай, граната! О, бе, съжалявам. Едва те докоснах. Само няма да се разберем така. Тук аз съм шеф, няма такива. Сега какво? Няма ли нещо чек, Тук ли трябва да дойдем? Мърдай от тук, бе! Мърдай, бе! Къде трябва да отида? Сам мръдна, така ли? Я го гледай ти. Ще само аз ги отварям тези врати, Сега какво? Ти стига си говорим по скайп. Май сме във война. Не ме заклещи, бе. Така. Що нямам щит, бе? Така. Сега му се кача на главата на това. Сега те ли трябва да ги взимам? Къде? Хората, сега знаете. Това аз не мога го карам. Съжалявам. Тук ще има много фейлове. Но, колкото толкова. Така. Ай. Дай да тръгваме. Автопилот он. Нали е он, бе? Айде, дай му газ. Вече карах такова малко да се понауча. И... добре си бях. Не бях зле. Но от това знаете. Че не съм хич добър. Защото... не става с това, не? Така. Ела тука. Пиленца! Чакайте сега тук малко да... Чакай сега. Айде! Взривихме ли те, бе? Опа! Тебе ли, бе? И ти ли искаш, бе? Не можах. Айде! Късно. Какво? Дрон incoming. Чакай, бе. Какъв това дрон, бе? Аз казал ли съм, че ми трябва дрон, това май да ми правим... майко! Гледайте там! Опа! Чак. Не може вечно да живееш, нали се сещаш? Само аз мога вечно. Опа! Лелей! За малко. Чак сам. Чак.
Не сме се разбирали. Ей, лелелеле. Какво става тука? Не знам. Просто правя нещо, дори аз не знам какво правя. Опа. Леле. Няма го май вече. Успяхме ли? Даже малът първия път. Ланч е. Сега какво? Автопилот малко. Не, чакай малко сега. Не сме се разбирали без автопилот. Това не е честно. Стана къде си? Не знам, не пипам пък. Където отиваме натам? Толкова хора го убиха. Не знам, много ми е приятно да игра тази игричка. До кога трябва да държа само Shift? Ми е интересно. Ох, малко го пуснах. Автопилот, добре. Време беше за малко автопилот. Ръцете ми изтръпнаха, не е нормално това. Този клип ще стане малко по-дълъг, но пък за разлика от това малко по-хубав ще е. Аз ли съм? Чакай малко са. Що сме в космоса, бе? Чакай малко са. 3-4 апдейти. Какво стана, бе? Ох! Не, адското е. Обаче къде съм, искам да знам. Просто... Не. Така. Май стигнах до тука. Чакай. Момче, какво си мислиш, че правиш, а? Опа, не. Няма да мръзнем от тук. Леле, много ми е приятно. Адски съм хайпнат. Просто... Как излетях? Сега какво? Господине, не виждате ли какво става, господине? Аз не ща умна гравитация. На къде? Това е нещо друго. Сега, защо на мен ми показва натам върху? Айде да видим. Сега, добре. Какво ще му видя? Главата какво? Зинджирче. За спомен. Си го взема за спомен. Браво. Чакайте. Ние бяхме нагоре. Добре. Опа. Без риск. Така, хора. Чекпоинт рич. До тук ще приключваме с този клип. Надявам се да ви е харесал доколкото може. Ако ви е харесало, може да харесате клипа, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сте къде. Благодаря, че бяхте с мен. Ще се в следващия клип. Чао!